Здравей, Дани! Опитвам по всякакъв начин да направя тези 4 минути, да ги направя плътни, обаче не успявам, за съжаление. Ще направя в 90 секунди, ще направя 8 упражнения, в които ти знаеш каква последователност. В началото могат да се сторят много базови и това е абсолютно така, просто защото трябва да наберем сила. Когато наберем достатъчно необходимата сила, в следващите серии или в следващите дни по-точно, ще давам такива упражнения, които ще бъдат с по-голяма скорост и възможно да ги правиш с по-голяма скорост. Първо, склад. В почивката изометрия. Второ, склад. Почивката изометрия. Трето, лек отскок. Почиваме. Четвъртото е същото. Пето, напад назад с десен крак. Шесто, напад назад с усупване вече ръката отива отпред. Седмо, напад с ляв. И осмо, напад усупване.